Добро утро! Епизод номер 500 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е дните, които ви разбиват, са дните, които ви развиват. Много близки са по звучение тези две думи. Разбивам и развивам. Но освен по звучение, мисля, че могат да бъдат и много близки по смисъл. И ако са такива и във вашето съзнание, и още повече, всъщност на първо място във вашето собствено съзнание, след това и на хората, с които работите, реално тогава нищо не може да ви разбие, докато... а само може да ви развие. Какво имам в предвид? Вече 500 епизода, под една или друга форма засягам темата за личната отговорност, че проблемите нямат толкова значение, колкото има значението, което им предавате. И така много на това кръгло число, епизод 500, се сетих за една история, която ще ви разкажа сега и която по някаква форма се илюстрира какво имам предвид това, че дните, които ви разбиват, т.е. има някакви трудности, има някакви проблеми за разрешаване, има някаква борба, и в крайна деня се чувствате разбити, всъщност това са дните, които най-много ви развиват. И историята е за един човек, който живее в планината и решил зимата да отиде да си набави дърва. И съответно качва се в пикапа и тръгва през снега към гората, за да насече малко дърва и съответно да се върне. Но това, което се случва, докато пътува и вече така се доближава до мястото, което иска да отсече няколко дървета и да ги окастри, да ги натовари в пикапа. Това, което се случва обаче, е, че затъва и почва да буксува. И не може да тръгне ни напред, ни назад. Тоест, седи се така в пътя и ни напред, ни назад. И вместо да се вайка и да се чуди какво да прави, си казал, ми така и така съм стигнал до някъде, така и така от двете ми страни на пътя има дървета, въпреки че не съм точно на място, на което искам да бъда, ще почна да върша това най-доброто, което мога да направи, то е да почна да цепя тези дървета, които са най-близко и малко по малко да отмятам работа и да и товаря в пикапа. Пък ако някой мине и ми помогне, нали, да ме бутне или издърпа от тази кал, в която съм заседнал, нали, добре дошло. И почвам човека едно по едно, да цепи дърветата. И в един момент, може да си представите, нали, тогава, когато наредил отзад на пикапа достатъчно много дървета, това, което се е случило, че тези дървета са натежали на пикапа и в момента, в който са натежали, всъщност са оказали на един пикап, който са с задно предаване, всъщност са оказали още по-стабилно съпротивление към земята. И това, което се е случило, че след като се е натварил пикапа с дърветата, т.е. след като е свършил черната работа, запалил пикапа и благодарение на това, че тежестта отзад е по-голяма, има по-добро сцепление, пикапът тръгнал. И какво се е случило? Вместо да седи да се вайка, това самия факт, че човека се е свършил работата и е натварил тези дървета с тази тежест, която те оказват върху пикапа, благодарение на тях се е самоспасил в тази ситуация. Благодарение на това, че вместо да седи да вайка и да чака и да се надява някой да мине, просто се е захванал за работа. И ако се замислите колко пъти тогава, когато не виждате какво е решението, т.е. той не е тръгнал целенасочено, не се е казал още от начало, сега ще увелича съпротивлението на гумите като натоваря. Не, почваме просто да върши това, което трябва и по стечение на обстоятелствата, без дори да го е планирал, благодарение на това, че е натоварял дърветата, пикапа му излиза от калта.
Или мен много ми харесва тази история поради една основна причина, а именно, че не е необходимо да имате точен план как ще излезете от тази кал, която сте в момента, примерно метафорична кал или някакъв проблем или някаква трудност. Това понякога, което е необходимо да направите, е просто да запретнете ръкави и да направите най-полезното нещо, което виждате и мислите, че може да направите към момента. Това не означава, че винаги натварването на дърветата ще ви изкара от калта, но това е повод за размисъл, че понякога дори липсата на ясен план може да ви помогне, просто защото запратенето на ръкавите и вършенето на най-доброто, на което сте способни към момента, малко по малко всъщност ви създава път. А поне аз това, което виждам в практиката, менеджерите тогава, когато в тренинг залата започнем да разпитаме някой проблем, с който искат да се справят, има една такава тенденция да планират, да имат визия, всичко да имат буквално ясен план какво точно трябва да се направи, едва тогава да се задействат. Тоест, дали ще имат проблем с това, че няма достатъчно хора в момента и се вайкат и какво ще правим, ама не може да ги неем, не може да ги намерим и така нататък. Понякога най-доброто нещо е просто да наемете първите хора, които може да наемете. И така по някакво щастливо стечение на обстоятелството може да се окаже, че тези хора, които сте наели, имат приятели, които ще привлекат от други компании или от друго място или каквото и да е. Тоест, метафоричните дървета, които се трупат на пикапа и ви помагат да, и са помогнали на този човек да излезе от калта, понякога могат да бъдат просто нещата, които буквално може да направите сега, без да имате целият план за действие. Естествено, това не бива да бъде заместител на планирането, но просто исках в този юбилей 500 епизод да ви разкажа тази история за това, че понякога може да намерите решения просто като се захванете за работа и свършите това, което е непосредствено пред вас. И свършвайки тази работа, т.е. отметайки една задача, може това да се окаже, че е точно необходимото сцепление, необходимият товар, който да ви помогне да изкара пикапа ви от кълта и да продължите нататък. И другото нещо, за което искам да завърша този епизод, е едно твърдение, което отначало ме шокира, но след това го осмислих. Затова един фитнес инструктор беше публикувал твърдението за това, че упражненията в фитнес залата не са полезни. Точка. И всеки как така не са полезни. Нали? Благодарение на тези тренировки човек влиза във форма, но след това той продължава. Полезно, не са полезни, упражненията в фитнес залата не са полезни. Полезен е отговора на тялото след упражненията. Тоест отговора на тялото след свръхнатоварване е възстановяване, разширяване, допълнително деление на мускулните влакна и общо взето преподготовка за следващото натоварване. И това също много ми харесва и с това бих искал да завърша, защото това е метафора и за проблемите. Самите проблеми, самия опит не помага за израстването на ръководителите на екипи. Но ако към след появата на проблема се появи размисъл, анализ, действие и след това пак анализ, действие. Тоест, ако се прекрати с действието или с анализа, нещата до никъде не отиват. И самите проблеми, самия опит не води до узряване. До узряване води, ако се гледа на опита на проблемите като нещо, през което човек се развива. И така, дните, които ви разбиват, могат да бъдат и дните, които ви развиват. Това беше за днес епизод 500. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.